Участвам от началото на програмата в всяко издание, в което имам възможност да се включа. От 2015 участвам всяка година. Доколкото помня, мисля, че само веднъж съм пропуснал, т.е. почти винаги. Това, което ме мотивира да участвам, е желанието да направиш наистина нещо добро и да оставиш нещо зад себе си, да излезнеш от рутината и да видиш света с някакви други очи. Акцията от EVN за България, в която участвах и даже инициирах, беше в приют за кучета Дона Док Стамбулийски. Почистихме и зарибихме язовир Кърджали. Изграждане на заслон Булин чаир над Велинград. Възстановихме градска чешма в Пловдив и благодарение на акцията пуснахме водата. Изградихме в планината кът за отдих с 10 пейки и 5 маси. Извозихме кръс и го монтирахме над село Петково с осветлението. Акцията, която ще остане в съзнанието ми е, когато маркирахме туристическата пътека от Триградски скали до село Мугла, която е около 20 км. Тая, която докосна сърцето, е възстановяването на електроинсталацията след пожар в един блок в град Чепеларе. Най-запомнящия момент от последната акция беше, когато след нея отец от църквата дойде да ни благодари и да благослови участниците в нея. Може би най-ценното от цялата акция беше не толкова построяването на преградната стена, а това, че 10 човека гушкахме 100 кучета. Във всяка акция се вълнувам, тъй като всеки път идват различни хора и всеки път е интересно и хората винаги остават доволни. Доброволчеството е нещо много свързано с мен и много ценно. Разви у мен умения за безкористен труд. Може би най-голямото качество е организацията на хората. Научих се да нося тези кашони с усмивка. Копах, съдих, помогнах да се монтира специален басейн за животните. Станах супер бояджия. С уменията, които притежавам, мога да помагам на хората. Всички могат да станат добряци, всеки, който пожелае. Трябва да има коража да каже: аз ще направя това. Аз ще помогна с това. Трябва да си му идва отвътре. От сърце трябва да е. Добрите хора. Всеки може да бъде добряк. Доброволството носи удовлетвореност. Енергия. Любов. Лично удовлетворение. Радост. Удоволствие. Доброволчеството ми носи вдъхновение. Доброволчеството обединява хората и създава силни връзки в екипите ни. То показва, че ние като компания не мислим само за резултати и ефективност, а и за това какъв отпечатък оставяме в обществото. За мен лично доброволчеството е нещо много важно. То напомня, че зад всяка униформа, зад всяка длъжност стои човек с ценности и сърце. We support this initiative inspired by a well-known saying: when many people do small things, something big can happen. That's exactly what EVN for Bulgaria enables us to do. To be present in the regions where we work and live and make our surroundings a little bit better. That's what EVN stands for, and that's what this initiative also accomplishes. Когато човек носи в себе си желание да помага, нито времето, нито форматът има значение. Доброволчеството се оказа неудържима сила в EVN. С развитието на програмата ние разбрахме, че сме надхвърлили първоначалните ни планове и сме създали нещо мащабно – пространство, в което хората избират да дават всичко от себе си. Доброволчеството изгражда емпатия, отговорност, желание да помагаш, качества, които са важни не само в професията, но и в живота. И когато включваме децата в такива дейности, ние им даваме не само добър пример, но им показваме как да бъдат емпатични и как да помагат на други хора. Тези, които тепърва ще участват, заповядайте, има какво да се свърши, всеки би могъл да допринесе с нещо. Да стават, да не се чудят. Да го направят повече от един път. Запасете се с усмивки, ще ви трябват. Не чакайте, направете своята инициатива, бъдете добряк, защото това ще ви донесе невероятна радост и след това ще остане нещо хубаво. Ето това е добряшкото ми лице. Имаме и по-хубаво добряшко лице, ето това. Не знам, някакво много нахилено такова, може би, или доволно. Това ли е добряшкото лице?
В EVN познаваме добрите хора. Заедно с тях вече 10 години не чакаме промяната, а я създаваме. EVN – светлина, топлина, живот. А ти добряк ли си?